Смокът мишкар е една от най-едрите наши змии. За него се разказват какви ли не митове и легенди, но е факт, че е значим културен символ още в Древна Гърция, където е свързан с бога лечител Асклепий. На дължина тази змия у нас достига до 180-200 см, но извън България са измервани по-дълги екземпляри. С този конкретен индивид с дължина над 120 см се срещнахме по време на фотографски семинар за природолюбители по случай Седмицата на околната среда. Акцент на семинара бяха диворастящите орхидеи и докато ги търсихме, вървяхме много бавно, наблюдавайки периферията на горски път. Бавното придвижване винаги възнаграждава с интересни наблюдения. В този случай смокът, който кротко се беше стаил сред нападали клонки и шума, беше подминат от първите участници в групата. Животното беше спокойно и използвахме възможността да покажем и на най-малките, че срещата с змия може да е любопитно и не на всяка цена опасно приключение. Възрастните екземпляри са с гладко, лъскаво тяло, с сиво-зелен кафяв или черен гръб и характерен метален отблясък. Тялото е покрито изцяло с рогови люспи. Гръбните люспи са с бели ръбове, които допринасят за елегантния им вид. Коремът е по-светъл, с белезникав или жълтеникав цвят, често изпъстрен с по-тъмни шарки и петна. Има вариации в окраската с фини бели петънца и тъмни надлъжни линии, както и при този възрастен екземпляр. Младите са с пъстра окраска с различни шарки по гърба и понякога се бъркат с обикновената водна змия. Любопитна особеност на змиите като цяло е, че нямат развито външно ухо. Това означава, че не могат да чуват звуци като нас. За сметка на това, имат перфектно развита чувствителност към и най-леките трептения по земята. Със сигурност този смок мишкар ни беше усетил много преди ние да го забележим. Този вид смок е разпространен главно в Европа, от североизточна Испания през централната и южна част на континента, достигайки до Каспийско море и Северна Малайзия. В България е често срещан вид, като в планините се изкачва на височина до 2000 метра. Любимото му местообитание са умерено влажните широколистни и смесени гори, с стари дървета и речни долини или корита. В такава свежа букова гора намерихме и този индивид. Други места, които обитават мишкарите, са горски разредени хръсталаци или ливади. Чест гост е и в ошумените селски дворове и градини. Тази змия е дневно активна. През летните месеци излиза късно след обед или рано сутрин, тъй като не обича прекалено затопляне. Ловува в подземни дупки или в хралупи. Храни се с живи гризачи, замеровки, птици и яйца. Жертвите си убива, като ги удушава, увивайки се около тях. Кожата на смокът е здрава, издръжлива на триене, тъй като змиите, които са влечуги без крайници, се придвижват пълзейки. Силното им гъвкаво тяло е перфектно пригодено за сложните движения, които извършват. От голямо значение за придвижването без крайници е наличието на гъвкав гръбнак и стотици на брой ребрени кости. На помощ идват и силните мускули, позволяващи на змиите не само да се плъзгат, но и да се катерят или плуват. Змиите използват няколко типа движения, в зависимост от повърхността, по която се движат. В горски хабитат като този има множество малки опори, като клони и неравности, които улесняват движението. Коремните люспи на смока мишкар са леко извити от всяка страна, което им позволява дори да се катерят. Да, това, което може много добре тази змия да се катери. Даже се катери отлично по дървета, храсти и каменни зидове. Може да бъде видян дори по стените на изоставени или полурухнали къщи, плевни и обори, изкачвайки се до 4-5, дори 15 метра в търсене на храна. При наличието на храна и скрито място за зимуване е дългогодишен техен обитател. У нас смокът мишкар става незаслужена жертва на изконния човешки страх към змиите, въпреки че е много полезен помощник на стопаните. Този вид змия не е отровен, нито агресивен и съжителства спокойно в селския двор. Избягва преки срещи и се отегля при първа възможност с някоя дупка под земята или скална пукнатина. Както видяхме и ние, животното търсеше дупка в земята, в която да се отегли на страна от любопитството ни.
Когато е обезпокоен, може да тупа и трепери с опашка в шумата, издавайки характерен звук за сплашване. Но в нашия случай го наблюдавахме от по-далеч, с бинокъл и през фотообективи. Друга форма на сплашване е имитацията на хапане чрез дихателни движения или изпускането на секрет с неприятна миризма, което се случва най-често при улавяне. Без да прояви никаква агресия, наблюдаваният от нас смок се оттегли бавно на страна и се разминахме безпроблемно. Има данни за продължителност на живота на смока мишкар до впечатляващите 25, дори 30 години. Пожелаваме си и героят на този видеоразказ да доживее максимална възраст.